Аз съм Мартин Карбовски, вие сте в YouTube канала на Мартин Карбовски. Искам да уволна всички от моя екип днеска, просто трудностите на професията. Когато политици и журналисти говорят глупости, трябва да бъдат бити през устата. Когато екипите им уж, нали, не се справят и правят такива глупости и не забелязват грешката, тя може да е неволна, може да е от пълно скудоумие, може да е от напрежение, няма оправдание. За един добре, за двама добре, обаче за пет човека. Наклада изгорен Джордано Бруно. Прекрасният поляк Коперник е доживял старини в някакво там селце полско. И това ми направи впечатление, че ако аз бъркам, няма кой да ме поправи. Няма и много желание. Разбира се, има няколко псувни такива, нали, колко сте тъпи, нали, колко сте прости с устата, които приемам с радушно, ги приемам тия псувни. Но когато се работи на конвер, и това не е оправдание. Когато гледате какви грешки има в телевизионните надписи и в баровете на телевизията, там няма оправдание. И при нас няма оправдание. Значи, бързината на мисълта и неучтивата вече памет след 50, при мен, нали, ако се оправдавам с това, трябва да спра да приказвам. И защото ние се губим в едно, в говорене на грешките или в грешки на говоренето. Всъщност точно това е грешки на говоренето. Затова днеска, сега като искам да си уволна екипа, нали, няма да мога да го уволна, защото трябва да търся други хора. А и те, мене екипа ме държи, нали, аз шантажираме, така или иначе. Аз съм така под пролетарски шантаж. Та на фона на това говорене на грешките, искам да ви покажа човек, който, без да му правя много комплименти, би могъл да опровергае Карбовски, когато Карбовски каза, изчезнаха писатели. Така избледнях. Хайтов, Радичков, Хайка за Вълци, ето ця, не ми идва името на автора. Ами мозъка започва да работи по друг начин. Познах дъщеря му и викахме кмет. Хайка за Вълци, кой е написал? Христов. Не. Ето и аз сега. Ивайло Петров. Ивайло Петров, какво каза? Не, защото вижте, ние с тебе сме на 50, нали така? Да и нагоре. Да. Тихо. Нормално е да почнем така леко да се замислиме, защо отива в банята. Това някой път човек се пикае, но отива в банята. Не, то рано е, но има една пауза такава. И високи нива на хомоцистин, се казва. Немилослужлива. Да. Немилослужлива паметта. Немилослужлива, да. Ивайло Петров, Хайка за Вълци. Казвайки тези имена, не забравя, че аз импровизирам, не чета от никъде. Все пак трябва да има някаква снисхождение тук, защото аз винаги импровизирам. Та тези имена аз твърдя, че избледняват. На фона на това има няколко човека с успех. Примерно Иво Сиромахов. Как си, Сиромахов? Аз не мога чета книгите, нали? И твоите не са чел. Не съм чел. Това е заради пренебрежението ми към съвременната литература, която според мен е изтъкана с твърде много его. Аз съм егоист по поколението и всички пишат от гледна точка на аза. Аза, това аз имам проблем, аз ще ви разкажа как стоят нещата. Ние сме отвратителното литературно поколение на аза. Ние сме много важни. Аз ще ви кажа. Това е първо лице, единствено число. И тук има една жена, Мария Лалева, да ви представя, която е феномен. Първо е феномен във Фейсбук, откъдето аз се познавам, но това не означава, че съм е чел. Тя каза, че се радва да е интервюиран човек, който не е чел. Да. И към тебе нямам така пренебрежение, подигравка към твоя писателски успех, както бих имал към повечето български писатели. Първо, не разбирам литературата точно каква е, за да мога да почна да се подигравам. Тя не е женска, тя не е езотерична, тя е малко Маркес. Нали, дигам така, опитам се да ти направя голям комплимент. Има нещо магично там, езотерично, както наричаш. Трябва да има мистика малко. Да, трябва да има мистика. И с това не знам как повече да те представя. При положение, че ти си най-продавания, 200 000 тираж има тя в България, което е огромна цифра. Греша ли? Преувеличавам, намалявам. Обиждам някой. Двата романа са 280 хиляди. Двата наведнъж, двата тираж. Единия е към 180 хиляди, другия е 100 хиляди. Значи това е страшно много за едно лошо четящо общество като нашето. Това
Със сигурност тук не мога да не дам признание, защото това е аналогов успех. Това са тираж, цифри, много книги в много домове. Това, което е цел, би трябвало това да стане. И затова нашия екип ми предложи Мария Лалева, към която се отнасям с уважение. Не знам как ще тръгне разговора, при положение, че абе, не съм течел и това е срамна история. Ако искаш да не го водим този разговор. Вися, както прецениш, ако искаш да го хванем от някъде, да, да видим какво ще се получи. Ако не ни хареса, ще прочетеш, пак ще дойде. Аз не чета български книги, защото в тях има изключително много претенции и пак ще кажа литературата на Аза, на която може би... Защото не си чел моите книги. Да, твоите не е такава. Ще започна с приятна ми с тебе, освен това виждам усмихната ти визионал и така ми приятна позитивно нека си. А аз съм обратното, пък аз съм минуса. Един от двамата трябва да е лошото, Ченгена, да, с цялата игра. Значи, ще цитирам нещо от Лалева, Мария, което ми прави така доста приятно впечатление, че сме уморени. Уморени от историята в литературата. Това ми е важен въпрос и преди съм се опитал да го развия. Тя казва, Мария Лалева, 45 години писахме колко са били лоши фашистите. После 45 години пишем колко са били лоши комунистите. После 45 години колко е било лошо през прехода. Ми то, това се събират около 150 години човешки живот. Четири поколения, да, четири поколения, да. Съсекохме току-що. Все за времената пишем, нали, това ти си го казала, продължавам да те цитирам, но всъщност хората правят тези времена. И тук вече не съм съгласен. Ако заобичат себе си, те ще се напълнят с любов, ще започват... Тя оспорва Маркс. Тя мисли, че не битието определя съзнанието, съзнанието определя битието. Също спорна теза, но пък интересна. Моето наблюдение и това, заради което може би ти печелиш като писателка, е, че пишеш извън времето, извън историческото, ежедневното, партизанското. Нали? Това е изключително достойно за награда. Дори финансова литература на Оскар. Ви трябва да ти дадем за това. Защото ние нямаме еротична литература да започне отзад напред, нали, примерно. Което е лошо. Да. Ами, защото ние само в тихото легло неусетно гаснем, нали? Сещаш, е много характерно за нас, нали? Ние нямаме криминална, ако щеш, при положение, че имахме там Нерон Вълка и Христо Калчев. Христо Калчев. Е, тази поредица. Това е изчезна. Това беше в ония времена, които бяха по-свободните, нали? Но пък имаме филми пълни с мутри, продажни съди. Това е Бакук. Това е краш. Просто, ако трябва да се направи някаква картина на съвременността и някой гледа тези филми, той ще остане абсолютно отчаян от нашето ниво през този преход, за който говоря. Та въпросът ми е каква литература да правим. Представи си, сега ни слушат хора, които искат да пишат. Мене дори ми пращат... Всякаква. Всякаква? Всякаква. Всякаква. Абсолютно. Аз съм се срещала с много хора, които пишат и ми изпращат това, което пиша. И аз всеки път им обяснявам едно и също нещо. Аз не съм писател. Аз съм човек, който пише. Прекрасно. Писач. Писач. Да. Опитах си аз да го дефинирам така. Да. Писач е друга категория. Нека оставим времето, нека оставим читателите те да дават тия титли. Аз се опитвам да пиша неща, които са извън времето и пространството по една единствена причина. Защото се опитвам да върна човеците при човека. А те непрекъснато се асоциират с едни модели, догми и представи, които им са абсолютно наложени. Еднодневни освен. Абсолютно, те са преходни. И в тая преходност има нещо, което е много важно. В тая преходност важен е човека като същност. Когато казваш Аза пише, да, има книги, които ги пише егото, има книги, които ги пише сърцето. И аз сега в случая ти прозвучавам леко мелодраматично, да. Не е така. Патетично. Ами не.
Патетиката има своя чар. Как звучиш на мен не е важно. Така, патетиката има чар, и също онова обръщане към човешкото в човека също има чар, защото ние много го дехуманизирахме този човек. Ние го превърнахме в електорат, превърнахме го в потребител, превърнахме го в семейна русофоб, сложихме му 10563 етикета, но в крайна сметка напоследък има много ясна разделителна линия. Нали, ако не си от нашите, ти си от другите, аз съм доброто, ти си лошото. Нашите и вашите основни разделителна линия и в литературата. Нали, това. Така. И другото нещо, което мисля за много пагубно е, че учим историята през литературата. Докато историята е ни факти. Опитваме се да обясним какво е войната, докато всяка война има предистория. И тя има една емоционална опаковка, която е напълна с икономическо съдържание. И всички тия неща човек се загубва в емоцията и спира да разсъждава трезво. И затова не ми се искаше поне до тук да пиша за 45 години едните лоши, 45 години другите лоши, винаги ще има лоши и добри. Е, това е умна жена. Вместо да пишеш за партизани и за мутри и за прехода, включително и велики книги като Разруха, примерно. Ето пак ми бега авторите. Тя избира да пише за човека леко мистично, в някакъв друг тенци. Не е фентази свят, но е такъв леко фантастичен. Обаче как връщаш човека към човек? Като овца към стадото? Като не, напротив. С тия, ей, как може да му викаме? Върни се човек. Къде го връщаш всъщност? Аз го връщам или поне се опитвам да му покажа, да му сложа на огледало и да му покажа всъщност какво носи извън клишетата, които е приел за свои. Отиваме малко към не езотеризма, а всъщност понятия като енергия, Бог и мироздание, вселена, съдба. Защото всъщност какво установих, че без значение в коя епоха е роден, дали е по време на мрачния див комунизъм, дали е по време на преди 9 септември, дали е по време на прехода, хората страдат от едни и същи неща. Хората се радват на едни и същи неща, хората обичат, хората се влюбват, хората раждат, хората се разделят и от това ги боли. Кой е велики албум на Слави Трифонов? Жълта книжка, който... Той няколко приема за чалга, но Жълта книжка проследява раждането, смъртта, сватбата, тия неща, нали? Ами, това са нещата, да, които всъщност, ако когато се случат в нашето ежедневие, в ежедневието на един човек, то е абсолютно възможно той да стане неработоспособен, ненормален поради факта, че примерно е преживял една тежка раздяла. И това да бележи един огромен дълъг период от неговия живот, от начина по който гледа на света. И ние някакси забравихме, че този човек има чувства. Не емоции, защото емоциите са реактивното част от нас. Те са, за мен поне, част от егото. Докато чувствата са тези, които са креативните. Тя избра да не пише за провала, за падането, за това, че се чупи. Пак ще каже Владимир Зарев, Разруха, нали, за това, че се срива пирамидата, обществената, човешката, духовната. Ти избра да ни пратиш в друг свят. Така разбирам твоето решение. Ами не, аз избрах да говоря за красивите неща в нас. Ма то не останаха ли? Напротив. Така? Напротив. Разкажи ми за красивите неща в нас. Ми, вижте, ето, например, ще ти кажа нещо съвсем честно. Не, че дойдох притеснен, но ти си провокативен човек. Не. Така, и като ми казаха, ма ти верно ли ще идеш там на интервю? Ма викам изключително голямо удоволствие. По една единствена причина. Аз вярвам, че понякога зад острия тон, понякога зад провокацията стои един доста натрупал тъга ум. И бе, това са ми любимите герои. Тази умора и понякога то деликатен цинизъм. Нека да я виж, аз искам да е деликатен. Ти си любезна. Искам да е деликатен, защото искам нещата да, дори да имат черна окраска, все пак да имат мекота и кадифе в тях. И затова, когато дойдох тук, дойдох с онова усещане, че
А когато погледна в тебе, ще търся она светлина, която аз вярвам във всеки човек. Няма, и че рано или не, напротив, така. Аз ще усмихна до края на това интервю. И то е искрено. Не, това. Аз съм искрен в момента, но съм искрен в идеята си, че няма как да ме усмихнеш, при положение, че навънка е киша лъпавица. Има проблеми с екипа и с живота, нали? Има проблеми с работата. Еми ето. Крадат ни вече, разбираш, просто е такова. Некво несправедливо ми се струва, уязвимо ми се струва живеенето. Но не си прави за цел да ме усмихваш. По-скоро, не, по-скоро аз те поздравявам за това, че ти избра, и те явно това е успешният вариант, просто ти избра като Лили Иванова да пееш за любовта. Бе, то не е много любов, бе, то е всичко, което тук е проституция. Обаче тя пее за любовта. Разбираш? Да, хората това, обичат тази песен. Освен това, всеки, който категоризира всичко тук е проституция, той не е прав в крайна крещ. Това е спекулация, черна спекулация, така да го начем. В този смисъл обаче, Мария, откъде е оптимизъм? Ти си... А имаш и една, то не е оптимизъм. Твоите книги не са глупо оптимистични. Те са изпълнени с някакъв смисъл. Откъде е смисъл? Той смисъла, той те намира, ти не е задължително да го търсиш. При мен си дойде така съвсем естествено с първия роман «Живот в скалите», в който всъщност прекалено много на пръв поглед има смърт. Има раздяла. Има невъзможна почти прошка. И там поставих едни герои да живеят на ръба на едни скали, като едни отчелници, е всъщност създадох един малък модел на общество, което може да живее по този начин. Приказка за възрастни. Приказка за възрастни. И... Много добра метафора. На ръба, на ръба се живее с каните. Точно, на ръба, точно там на ръба, всъщност по тебе е бездната. Пред теб е хоризонта, ти избираш какъв да бъдеш. И там имаме една арменка, един турчин, един изключително симпатичен пияница, едно дете, една болна жена и една мистична баба. Ето това е едно малко... Мистичната баба е България. Мистичната баба, аз понеже си обичам моята баба, която е с македонски корени от Гевгели, и съвсем по същия начин я направих да говори. Гледам, че никой от тата границата и тук не скача, значи съм оцелила във ваксата, поне с бабата и любимка. Технически въпроси. Преведоха ли те в Македония? Да, не. Не. На колко години написа книгата «Живот в скалите»? «Живот в скалите», значи преди, на 48-9-та. Джей Кей Ролинг на колко години написа нейните? Не знам, и тя поизчака. Да. Тя поизчака, но да. Това беше... Що я написа, защото те напъваш или защото ти трябваха пари, искаше да пробваш да си писа така? Аз изобщо не знаех какво ме чака. Да. Нито знаех колко пари се изкарва. Просто я написа. Просто го написах. Издържа ли те това? Издържа. Ако човек продава в такива тиражи, в такива и не го лъжат издателите също така. Не. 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 Съвсем спокойно можеш да живееш нормално при такива тиражи. Да. Тиражи на книга, която не се занимава с злободневието, ежедневието, еднодневието. Така мога ли да го дефинирам? То всичко е злободневие, да, но и всичко... Ти връщаш метафора, не е конкретика между нас. Аз обичам метафорите, не, по принцип. Всичко в специално «Живот скалите» е метафора, както и в следващия ми ромен «Пасианса на архангелите» също имаме метафори. Там има едни карти, една съдба, един пасианс, едни подредени стъпки, едни малко магични неща, като, нали, в общи линии много ме анатемосват от време на време, защото как е възможно такова светотатство архангелите да редат пасианси? Те си нямат друга работа. И трябва да си прочел книгата, не само заглавието, за да разбереш за какво става въпрос. Мен заглавието ми е... Та трябва, нали, да ме върже, да ме зарадва някакси. Аз го виждам това в... Незнайно защо виждам твоите хора, герои, в един магически свят, опакован в едни кубични скали. Това са панелните соцблокове. Там е ръба между две епохи в панелката. Те живеят там. Оцелвам ли някакси метафора? Там са скали, защото това е бетон, той е твърд като камък. Ето, точно това е, и точно за това живота там, да, опакован в една кристална структура, която обаче е проводник според физиците. Куфраж. Да. Ми не, куфраж е друго. Да. А скалите са кристална структура. Така.
И има едно вярване, аз бая неща изчетох преди да скоча в тия скали и да твърда, че в тях има живот. Uh-huh. Те са кристална структура, а кристалните структури са най-добрият проводник на информация. Това е Иванга, там е заместена с оная захарбучката. Ами, захарта е друго, тя поне може да я стопиш, докато скалата има някакво усещане за вечност, обаче в същото време има и някакво усещане за твърд. Тоест, това е нещо, върху което сме стъпили. Тук работа с стихиите, вода, въздух, земя, огън, което е слънцето, затова имаме едни изгреви, едни залези. Има една поезия, както бяха написали в едно ревю, че на тая книга ужасно и личи, че я е писал поет. За втората не казаха така. Mm-hmm. Но за първата беше така, защото аз след стихосбирките я издадох. И тя затова мина от първо лице единствено число. Всеки герой разказваше една и съща история през неговата камбанария, за да се стигне накрая, че живите разказват приказките и отвори романа момчето, което е главният герой, и го затвори тази жена, която го е отгледала. Mm-hmm. И всъщност основната тема е, че се зараждат новите семейства. Семействата, които не са по кръв. Семействата, които са едни общности, които са на основата на еднакви вибрации. На еднакъв мироглед. Ето, знам сега как се кипти. Не са по кръв, до тук съм съгласен. Това са новите семейства. Новото нормално ли е това? Mm-hmm. На еднакви вибрации. Някакви вибрации... Разкажи ми за вибрациите, че тук съм бос. Тук си бос ли? Добре. Аз, примерно, дълбоко вярвам, че материята е вид бавна енергия. Така, от тук вече съзнанието също има своя вибрация. Изключително много вярвам в прераждането и това обяснява факта понякога, че ти се случват неща, които ти считаш за несправедливи. А пък те някъде имат някаква причинна връзка с сега това, което се случва, с нещо, което се случи, което най-вероятно не помниш. Карма не се ли нарича? Ами тя, кармата е тежка дума. Да. И аз я избягвам по проста причина, че приемам го като действие на закона за причината и следствието. Да. И той, понеже времето доста се позгъсти, виж как дори и те взеха да ни... някакси много, много набързо взеха да се случват и в още линии така се случва и в живота. Много не те бави сега съдбата. Като грешиш понеделник, в сряда вече деца пардосва. Като направиш глупост, нали, и тя ти връща. Да, смисъл, че преди може да те отложи и за следваш или за паралелен живот, сега вече по-бързо се случват тия неща. Това звучи и страховито. Аз като чуя енергии съм скептичен, но сега те разбирам. Новите семейства, новата група, новото племе, това ли се опитваш да обясниш? И какви са ти вибрации, които обединяват? Аз това го разбирам като железни стружки, прекарани през токите, някакси правят някакви фигури. Нали за това говориш някакси? Ти понеже си представяш енергията като ток. Не, как иначе? Иначе като катастрофа трябва да си я представя, разбираш? Не. Значи, много е лесно. От точка А до точка Б. Да. Най-бързо се стига по правия път. От точка А до точка Б най-бързо стига мъжката енергия. Женската енергия създава магнитното поле. Магнитното поле е това. Много общо има мистиката с физиката. А магнитното поле е това, което създава общия фон. Да. Това е магнитното поле. Те двете всъщност взаимно се обуславят. И така става електромотор. Тук минава тока, тук се върти. Затова казва, че човека всъщност е единствения във Вселената електромагнитен индивид. Със свободна воля. Да. Така. И всъщност свободната воля е тази, която насочва. Ама не човек, мъже и жената заедно явно, защото то не може чува. Мъжа притежава и женска и мъжка колумбия. Енергия. Така? И жената притежава и женска и мъжка енергия. И те колаборират. Магнит и ток са две разменяеми неща. Магнита е едно, електромагнитното поле е нещо съвсем различно. Ние сега отидохме в физиката. Не, защото се опитам да намеря какво е това, тези енергии, за които толкова се говори. Енергията, вибрацията е като радиочастотите. Значи, ако аз излъчвам на къси вълни, а твоя радиоприемник е настроен само да приема дълги, аз ще говоря дълго, напоително, широкоекранно, цветно, красиво. Ти ще кажеш, пък как мълча през цялото време. Смущение. Да. И ето за това става въпрос, че хората започват да се групират и да се разбират
На базата на ето тия електромагнитни вълни, на тези радиовълни, ако радиоприемниците им са настроени на един и същи, на една и съща вълна, те започват наистина да разговарят на език различен и неразбираем от останалите. Моите герои говорят на техния си език и тяхната честота е любовта, като принцип, не като отношение между Гинка и Пешо. Да. Това е нещо съвсем различно. Те, за тях това е мироглед. За тях това е начин да се отнасят към скалите, към дома си, към детето, към болестта, към абсолютно всичко. Не случайно героинята ми, баба Анастасия, в живот скалите, тя нарича цветята, животните, морето, хората, всеки един човек, без да се обръща към него по име, тя му вика: Боже, видиш ли колко е просто всичко. Mm-hmm. За нея всичко е просто. И тя, най-интересното е, че към когото и да се обърне с обръщението Боже, той разбира, че точно за нея остава въпрос. Тя е гръцкия хор в книгата. Трябваше ми една последна инстанция. Да. Хубаво. Аз често съм критикуван, че много приказвам върху гостите си и затова сега ти давам възможност. Трая си. Ми забелязвам и аз почвам да се притеснявам. Да се върнем на това, което е... Опитвам се да ви разкажем с Мария защо тя е четена. Няма да грозна дума успешна да кажа. Успешна също, нали? Но тя е четена, защото като учелник и философ, тя отива в скалите и се опитва да обясни света, без да го дели на ваши и наши. А всички сме Божи. Всички сме... За това ти си впечатляващ. Аз разбирам какво. Освен това, аз съм... Все едно съм течел първото на Соца. Ти си все едно забранена книга. Аз съм чел парчета от твоите неща. Нали? В този смисъл се опитва малко да ти дам възможност да не ме обвиняват, че говоря върху така успешната писателка. Но какво? Знам, че ще кажеш много позитивни неща, а позитивните неща обикновено са малко лъжа. Та ще те подведа с идеята какво позитивно виждаш днеска в днешния ден в персонажа си българин. Защото това е нашия. Няма тук вашите. Не мога да кажеш българина са вашите, пък ние сме други. Защото макар и това го има в София. Но по принцип какво виждаш ти хубаво, красиво, нежно, успешно, важно, бъдещно в това образче на българчето, българина. Те са много различни станаха, различни честоти, трептения, енергии, вибрации. Едните на 50 трептат така, другите трептат иначе. Но явно твоята книга ги обединява. Така че опитай се да ми разкажеш за българина сега, през метафора или през твоята романтична идея за него. Аз много конкретно мога да ти отговоря, в смисъл никаква метафора. Да, българ... Не. Не. Нали не трябва? Не трябва. Не, не. А българин е много талантлив човек. Ето, пък. Талантлив е. Как ще ми го докажеш? Да? Българите са талантливи. Добре, трети път го кажа. Покажи ми нещо. Да ти дам пример, да ти покажа запис. Просто не мога да не споря. Просто ме... Искаш да споря. Напъваме. Не съм съгласен. А защо? С какво сме талантливи? С добра човешка организация, с добра, коя част и клон на обществото, или с общото ни разбиране, или с таланта си да крием истината. Не дей така. Не, това... Ти го хвалиш, защото ти е читател, според мен. Не, ти го виждаш само през тая призма. А, защото аз съм черноглед. Ти го виждаш през тая призма и аз не мога да те убедя. Можеш? Опитай, що? Ето, ще ти кажа, че аз съм ходила сигурно на над 120 срещи. Повече хора. Даже. 120 срещи с читатели, като 5 от тях са били в гимназии, които са ме канили. Талантливи деца, талантливи няма българи, спор, чувствителни спор. Хора, добронамерени хора. Да, вчера излезе оня ден едно безумно... Това е общата картинка, но отделните деца съм съгласен. Аз крайно не мога да се съглася, защото... Но това е защото имам, може би, личен досег и... Но съм срещала и другото. Да. Едното не изключва. Ние просто трябва да свикнем, че живеем в времена на крайности. Да. И в тия времена на крайности зависи на къде си насочиш погледа.
Ние сме едно разпарчалесано общество. И аз имам теория, че българин е индивидуалист, защото е талантлив. Там, където има талант, има много его. И тогава трудно се създава общност. Трудно се намира онази линия, на която да ги събереш, както ти казваш, да пуснеш токи, стружките да се съберат. Защото ние сме така по-свободни електрони. Всеки си се върти в неговата орбита. Това е присъщо на хората с голям потенциал. Това, че... Голям и нереализиран. Нереализиран. Да. Нереализиран по една единствена причина. Този българин, от мига в който се събуди, той е бомбардиран и смазан от новини, от усещане за безпомощност, като гледа какво става в Народното събрание и какво ни управлява. Да. След това вижда как всъщност всичко се купува и продава. Да. Задава си въпроса, всъщност не сме ли продадени всички ние заедно с тази земя? Не сме ли? Без значение на кого. Сме ли? Мисля, че сме продадени. Въпросът е, нали, ние колко ще оцелеем върху това продадено нещо, наречено нашата красива земя. След това се сблъсква с изключително неуредения си град. Говориме за София, например, в който 2 милиона и половина се изсипват с колите, а той е правен за около 200 хиляди града и така. И започва да се чувства безпомощен в това да покаже, че може да нещо да направи. Да направи нещо, да помечтае малко. Не да помечтае, дори да стигне от тази дуба, както ти казах, но да го направи така, че да е успешно за всички. Да. Ето сина ми, който в момента учи в Германия. Първото нещо, което ме беше направило впечатление, ми звъни и ми каза: знаеш, мамо, колко е интересно. Те имат красиви къщи. Те имат красиви дворове. Те имат чувство за естетика. А което той на 20. Да. Той етап толкова е видял. Има чувство за естетика, но казва, тази естетика минава градинската им врата. И те имат отношение към естетиката на външния тротуар. Отвъд прага си. Отвън прага. Да. Градинската врата, казва, когато я преминат, те, казва, имат същото отношение към градината, към автобуса, към цветята. Жотвор Тасково, тук ние имаме естетика на индивидуалното, както ти кажа, да. Мисля, те имат естетика на общото. Да. Което е по-висшата естетика, защото все пак събират се много хора и се разбират. Това е вече да си явно по-висше същество. Да се съберат много хора в племето и да се разберат всички за едно нещо. Да, това е един от принципите на елитаризма, че всички сме едно. Ние, българите, не сме стигнали до там. Казах, че сме много развити. Още. Да. Не, ние сме талантливи. Аз не казах, че сме изключително високо духовни. Това, че онова общество е толкова подредено и красиво, е въпрос, според мен, на дисциплина. И на уважение. Когато някой е талантлив и можеш, те не го унищожават. Те му дават възможността и признават, да, ти си по-добър от мен. Айде, направи го. Аз няма да ти преча. А тук как? При нас е обратно. Тук не случайно за българския казан. Няма кой да те натиска, другарчетата ще те понатиснат. Ама това пак е... защото потенциал на българин е голям, аз наистина вярвам в това. Тук, що тя каза трети път, че потенциал е голям, пък каза и няколко нелюбези неща за българин. Това не означава, че той реализира това, което носи. Ти искаш да кажеш, че потенциалът е голям и вече не е реализиран. Не. Речеме на резервуар, който не тече на никъде. Аз мисля, напротив, ако съм оптимист, то е защото вярвам, че рано или късно по някакъв начин българинът ще осъзнае, че той е абсолютно свързан с другия. И една грешка неговата се получава ефекта на доминото. И когато това домино се върне, примерно на десетия път, ако трябва да постави така, ще го остави така, няма да го блъсне. Имаме нужда да съзреем. Освен това, тъмни времена са. 1300 години не съзрехме ли? За 1300 години колко неща са се случили, които са показали, че точно това. 2-3 робства, няколко. И хубави. Да не преувеличаваме. Имаме едно византийско, имаме едно турско, имаме едно съветско, сега ще имаме едно друго. И защото ще имаме много робства. Въпросът е как ги наричаме и какво изваждаме от тях.
пак позитивно. Много, много си ми интересна и така любезна. Ти си любезна към народеца и аз искам тук да се оправдая, че аз го обичам зверски, нали, народ, да. Но това означава, че не може да се критикува. А и самия народ е дразнещо такова мистично същество, което живее мизерно и не иска да излезе заедно от локвата, от блатото, както аз ти казвам. Аз мятам, че има блато. Има? Има. Защо не? Ти обичаш народа. Да. Аз обичам човека, който не става въпрос каква народност. Аз обичам човека като създание. Според мен България човека е скапа, народът е добър. Не. Не. Знаете, българският човек е изключително позитивен. Толкова съм уморена да слушам такива гадни неща. Толкова съм уморена да гледам филми, в които всичко се разпада. Да. Разпада се човешкото. Точно за това исках да говоря. Четеме книги, в които българина е просто едно безумно същество, което е замръзнало на фаза тричане и хвърляне на кръста в тунджа. Да. Ние непрекъснато намираме за нещо да го критикуваме и за нещо да го мразим. Защо? А всъщност след това очакваме от този същия мразен, оплюван, тричан човек, той да прояви най-красивото от себе си. Това е все едно на едно дете, непрекъснато да му обясняваш колко е тъп и как Гошко се е справил по-добре от втори Б клас и ти да очакваш нашето дете да нарасте с комплекси. Ох, колко не съм съгласен с нея и си мълча. Абе защо мълчиш? Добре, скочи. Защото ти си най-проданата писателка. Какви сме ние, някакви тук журналисти? Ти каза преди малко нещо много хубаво, че зависи на къде си насочваш окото и тази драматизация на проблемите, които се занимават, би трябва да занимават журналистите. Аз като видя една хубава сграда и до нея виждам гето, аз обръщам внимание на гетото. Няма как. Това е настройката на професията. Така. А това е библейската настройка, защото изгубената овца е най-ценната овца. Цялото стадо е така. И тук има нещо много, много важно, което ние с тебе трябва да решим. Кое е правилното? Когато видиш проблем, трябва ли да драматизираш или не трябва да драматизираш? По принцип трябва, какво означава? За да се реши проблема, трябва да се диагностицира. Представи си, проблема е болест. Не дай си Боже. Нали? В един момент ти в началото си оплашен. Всички са оплашени около тебе, за тебе, нали, ако си болен. И там има една драматизация. Хората са, кръстат се, вайкат се. Там има. У нас имам чувство, че покойника е пред смърт и всички викат, бе, няма проблем, не драматизирайте толкова. И пак скобичката. Добре ден написах, че великият филм Убийците на Цветната луна на Скорсезе, последния филм, е направен за българи, трябва да се гледа от българи, защото в този филм ние сме индианците. И отдолу някои хора, освен че ме обиждат, нали, което не се случва рядко, казват, не драматизирай. Ма защо толкова драматизираш? Аз обаче на тебе ще ти кажа, не на те, на тях. Аз не мога да не драматизирам. Като виждам, че някой умира, а той може да оцелее, като виждам, че племето е унищожавано, бито, тъпкано, е по един ни отстрелват, както е в този филм, и ни тровят. И аз не мога да не драматизирам. И цялото това, искам да говоря с писателката Мария Лалева за нашето великолепно спокойствие, докато изчезваме. И тук аз не смятам, че мога да бъда позитивен. Аз смятам, че ни изчезваме, фактологията, и аз смятам, че никой не го осъзнава, това също е фактология, и аз смятам, че ни лъжат медиите, и от тук нататък аз, освен да изкреща оплашен, аз не се сещам за друго. Първо, защото съм сам, аз съм добре организиран човек, но аз когато съм сам, мога само да изкреща оплашен. И на фона на моя крясък оплашения, те казват, абе, не драматизирай толкова. Ти си. Какво значение има, какво казват те? Важното никакво. Е всъщност, заради самотата ми обаче да. Важното е всъщност какво казваш ти и как се чувстваш ти в този момент. Аз нищо не казвам. Само казвам, вижте филма и вижте дали па не сте индианците. Това казвам аз. Не е голяма драматизацията. Не. Използвам чужда картинка. Използвам. Да, и ти в крайна сметка намекът. Гледал ли? Очевидно не. Не съм го гледала. Не мога 3 часа. Да, трябва да се настроя, 4 часа няма да мръдне и ще отида. Велик филм.
Велико. Всичките, понеже наплюха и Наполеон, и него ще да гледам. Така, направила съм си стройна програма. За разбрали ми въпроса? Опитай се, опитай се да ми помогнеш. Да драматизирам или не? Драматизирай. Това е, това е твоя начин да имаш позиция. И, да, и, дори, и дори да се лекуваме, смятам, че е някаква, някаква терапия дори. Началото на терапията. Ето, зависи как. Еми как? Драматизацията е, когато катастрофира човек, влиза в болницата и всички тичат, блъскат се там, помагат родините назад, професионалистите да дойдат. Това е драматизация също. Това е... А у нас се казва, е той, че умре. Не, ма, той, е, той, защо, той си беше не, такъв. Защо да го натискаме човека, поне да си да натискаме? Защо да го съживим? Да, ясно. Но аз съм по принцип човек, който много съм спокоен. Иначе съм емоционална, но ако някой крещи, окей, ще чуя какво крещи. Ако някой мълчи, значи му е време за мълчане. Има в мен една толерантност такава, което не е. Това не означава, че го гледам как спокойно умира. Говорим за българина, той вече не знае коя е истина. Да. И всъщност ти му казваш... Не си знае диагнозата. Не, не си знае диагнозата. Ти, това е факт. Да, нацията се свива. Това е факт. Ние нямаме култура. Което пак не е така. Имаме прекрасни постановки. Да. Правят се все още хубави филми. Има някакво желание в това отношение. Пишат се много хубави книги. Нищо, че ти не четеш българска литература, има красиви думи. Все още има много красота. Ние има за какво да се хванем. Но аз ти кажа, че умираме, ти кажа, че има много красота. Добре. Вижте, добре, приемаш. И ти си права. И ти си права. Ето. Умираш, ти я казвам, и ти си права. И ти си права. Но в случая, защо? Защо да не драматизираш? Ако защо? Това е твоя начин. Ти ми разрешаваш, да радвам се на това. Това е хубаво. Не разрешавам. Който и да било. Има хора крайни. Хората в момента наистина единствения начин да реагират е драматичен. И много хора кръщат. Като гледаш филма, отбележи. Срещу индианеца нас е изправена една много приятна машина на лукавство, на зарибяване, на потребление, на прогрес. Машината на прогрес. Машината на прогрес. Там индианците са богати. В този филм. Единственият филм, който съм гледал, който индианците са богати. Били са ги в някакъв резерват, обаче там се казва, че има нефт. И понеже вече началото на 20 век, всъщност това са 100 годишни. Така. Ще го разкажа филма на Мария. Защото... Държа ти го разкажа. Понеже това се случва преди 100 години, вече не са кълбойските времена. Това е 22-а, първа, миналия век. Индианците са собственици на земята и на петрола. Под попечителството белите вадят петрола и плащат на индианците. Огромни пари. В този момент един човек да има 100 000 долара, страшно много кинти. Коли, къщи, електричество, индианец. Това е резерват, супер луксоз. Всичко това идва от прогреса на белия човек, защото индианецът не произвежда електричество. Да, но има земя. Има земя. Така. И те, ще го разкажа, ще ви спойлвам, както се казва. Белите, въпреки че се правят на едно общност с, с червените, индианците, те започват да ги избиват методично, бавно, да ги троват, да ги взривяват, като не могат, да представят нещата като самоубийство, да оживеят с тях. Най-близким човек, Робърт Ниро, прави велика отрицателна роля, разбираш. Те и двамата са белите, са тук отрицателни хора. Това е метафора. Ти току-що ме и освен това, да, в тази история има спринцовки. Така. Случайно или не. Не намеквам нищо. Просто казвам, в тази история има спринцовки. Защото инсулина се кара от белите към индианците болни от диабет. Така. Ама индианците им се доверяват. Те дори се женят с белите. Те дори им раждат деца. Но знаеш какво правят белите? Има велика сцена там, един от малко степен, неважните герои, който казва, жена ми почина, индианката. Тя имаше две деца. Ако ги осинови и те умрат, ще наследя ли петролното поле? Идеално. Разбираш ли какво? Разбирам, да. Това е белия човек. Той е прогресивния, умния, с системата, който влиза в малкото резерватче, земята важната, нали? И започва не просто да развръщава, той унищожава по-отделно сестрите на това семейство, за което Ленаро Дека прислужени за една дебела индианка. Разбираш ли ме? Да. И те го правят това през призмата на любовта, прогреса, ще имаш още.
И Даниро, който казва, библейски чудесата са свършили. Тези си отиват, ние идваме. Това, че случайно те са на тази земя, това е променимо. Разбираш? Да. И тук вече аз искам да изкреща съвършения филм, 3 часов, съвършен режисьор, съвършените актьори. Те, като го полях, аз това не мога да спа вече трети ден. Само аз ли виждам това драматизма? Това се случва тук. Ние сме индианци. Вече съм абсолютно убеден. Без конспирация. Не само ние. Всъщност, ако това приложиш в други части на света... Не, така. Ако беше така, ще да кажа, че всички други племена сме обречени. Семиноли, чероки, сиукси. Не. Полша, Унгария, покрай нас се случва нещо друго. Някой се изправи и казва, ще си произвеждаме сами инсулина, ще си произвеждаме сами тока, ще си произвеждаме... Разбираш? Не са индианци. Ние се държим като индианци. И затова ми е много важно и ти и аз, ако се опитваме да им кажем нещо на народеца, на човек, че то, да му кажем драматизирай, човече. Самата ти книга също е драматизация. Да, драматизация. Да. И двете ми книги. И не бива да ги лъжим, че нещата ще се оправят от само себе си. Не. Че някой ден... Ти си. Не. А напротив, нито в едната, нито в другата книга става въпрос, че ще е някой с вълшебна пръчка. Благодаря ти. Просто пътя, по който каня хората да тръгнат, е този път да осъзнаят всъщност собствените си сили. Собствената си красота, собственото си величие като замисъл. Човек има свободна воля. Представяш ли си, че нещо по-велико от това? Хваща ли ме тази камера? Чарли, виж какво ще изиграя сега. Седа, слушам Мария Ларева и прави така малко ми. Не, като пияни си говорим. Аз за това ти казвам. Радвам се на позитивизма си, радвам се на успеха. Това не е позитивизъм. Помогни ми да ми кажеш дали да драматизираме с тебе заедно или да не. Или да обясним на човека колко какъв потенциал има ли, така ли? Ми той няма много потенциал, до сега трябваше да го прояви. Или има? Ти не си търпелив. Не са. А! Двама 55 годишни си говорят кой е търпелив и кой не е. Аз съм. Човек? Един от двамата 55 годишни е търпелив. В случая аз. Ти си човека, който всъщност е абсолютно задължително да го има, за да може везните да са изравнени. Да, да. И тук аз не съм гледала филма и затова не мога да скоча в този разговор. Тогава конкретен въпрос. Страх ли те за българина? Или вярваш, че той ще се оправи? Страх ме. Благодаря ти. Не, българина. Защото? Страх ме е по една единствена причина. Той наистина е задушен от всичко чуждо, което така нахлува у нас. От всичко плоско. От всичко несправедливо и продажно. Че цялата тая, аз разбирам неговата пасивност и по изборите. Разбирам махането с ръка и вика, бе, дай да изкараме празниците, нали, майната му на всичко друго. А това не е умора. Това е загуба на смисъл. Загуба на смисъл и загуба на усещане за себе си, за принадлежност, за това, за което ревеме, че няма гражданско общество и че няма... Племе. Няма чувство за общност, не може да бъде развито. Това не означава, че аз не съм влюбена във всеки един индивид от това. Аз също. Но някакси трябва, може би, не харесвам тая дума, трябва, може би е добре да пишем за красивите неща, за да може да бъдат, да се повярва в тия красиви неща. Като му кажем, да, ти си индианец, и какво, той няма да се събуди. Ти си умиращ индианец. Да, вика, той бил умираш индианец много дълго време. Защото той генетично го носи. И от тук идва тази, като казват, апатия, умора. Не е така. Това е пълна загуба на смисъл. От какво е болно племето? Питай се. От липса на любов е болно племето.
Добре. Дай да питаме по-блица, ако искаш. От липса на любов, като познание за това, що е любов. Да. От липса на любов в отношението към земята, в отношението към другия, в отношението към общото. Това звучи като клише, но от липсата на любов към най-вече към него самия. Ние толкова дълго учихме той да се мрази. Има една любов в българина към машината, към стомашното, към производството, към домашното, към ракията, към прасето. Това не е лошо нещо, но не се мрази той. Той смята, убеден е, че защото е дановист, примерно, условно, да си говоря, че той е роден за велики дела, обаче не излиза от къщи. Не си оправя къщата, не си оправя двора, не си оправя града, обществото. Политиците къде са в тази история? Защо ти никога не казваш нищо за политици? Защото искаш да си аполитична, като всеки велик писател. Ами не, аз не съм аполитична. В никакъв случай. Политиците ли не разболяват? Политиците какво? Те са резултат от нашата болест. Да. Те са гнойната пъпка. Те са абсолютния резултат от цялата тая ситуация на необич, на неуважение, на липса на усет за историческо минало, за липса на отношение към сегашното състояние и липса на визия за бъдеще. Yeah. Ето те са абсолютния резултат на нашата нелюбов, ти казах, на липсата на усещането за това, че аз ти, ако се хванем, дотре може да сътворим нещо много хубаво, дори и карайки се. Със сигурност трябва да се караме. Ако ще правим кочина, трябва да се караме. Значи, да, задължително тия някъде по градите ще се скараме и къде ще е входа. Да. Но в крайна сметка, липсата на вяра, това, че колкото и да се караме, ние ще я направим тази кочина. Mm-hmm. И прасето, нали, ще го изолираме. Тя успява да дефинира едно много така особено тихо отчаяние, което е в мен. Аз съм българин, част от племето, нали? Усещам, че като започнеш да правиш нещо, то няма как да стане, защото си сам, защото тук ще ти попречи, защото ще стане излишен спор, защото ще загубиш време, разбираш ли? И дори това се отнася вече не за кочените, а за целите ни семейства, отношенията ни, за които и говориш, любовта, там връзките любовните, също има. Да. Също има проблем. Той ти го казва, че той не е обичан. Това казваш, да. Аз казвам, в любовната връзка има проблем. Когато се чувства необичан, изоставен, предаден, той не е способен абсолютно на никакъв творчески импулс. От друга страна... Макар, че депресията ражда хубави произведения на изкуството. От друга страна, като човек обставиш в галерата и почне да гребе собствени си ръце, той поне мускули прави, поне става силен. Но политиците, избягваш ли ги да ги коментираш? Не ги избягвам да ги коментирам. Любим политик? Добрия политик. Любим. Любим политик? Не, не такъв нямам българ. Омразен политик? Имаш ли списък, защото не говоря за един вече тук. Ами, виж сега, абсолютно трябва да ти кажа, че последните години плеядата от политици, с такава успеваемост да те накарат да се отвратиш от професията, класата, действията им, те са шампиони в това отношение. Това се прехвърли върху журналистите. Журналистите, защото никой не смее да застане срещу тях и да зададе правилните въпроси. Mm-hmm. Представяш ли си какво ще се случи с един журналист, ако каже как въртнахте делаверата с Лукойл? Да. Каква е точно делаверата? Каква е точно делаверата? Моля ви се, светнете, никой ще я купи, от кога го печете това. И разбираш, и него го няма. Няма го. И ние като говорим тук, гледаме много говорим с метафори. Метафората е нещо много, защото Министерство на истината после. Аз те моля да не се връзваш на моята провокация. Ти си успешен, защото не се занимаваш с политика. Това съм абсолютно убеден. И аз съм убеден, че сигурно да любиш и мразиш и политически да говориш и да пишеш само за освобождението на България и да драматизираш освобождението на България. Не те прави писател в никакъв случай. Не те прави Ботев, макар че Ботев е велик, нали. В този смисъл мене ми липсва и писателка, която не се занимава с ежедневното политическото, телевизионното. Радвам се за тебе. Поздравявам те, обичам те за това. А аз те бутам пък точно в ежедневното, телевизионното. Да знаеш, признавам си, че... Не, аз очаквах да ме блъснеш там, но не... Аз там също се чувствам комфортно. Там се чувствам? Всякакви въпроси са ми задавали. Отказвал съм политически, имах предложения да влизам в тая, в оная партия. Верно ли?
Е, да. Никога не го прави. Няма. Ти имаш 200 хиляди тираж, те нямат и 20 тираж, разбираш? Не, не, остави го тиража. Аз просто не знам какво да правя там в тази отрова цялата. Да. А в цялата тази отрова, човек трябва да има чувство за самосъхранение. Това беше моето решение. Много, просто ясно е, че човек, който е написал книга, която четете вие, аз не, той е мъдър човек. И ти сега просто го доказваш в този протичък разговор. И не е особено интелигентен, бих казал. Провокативен, но не е особено интелигентен. Леко разхвърлен, раздърпан, пръцелив разговор. Нищо, се получи. Нека да прилича на дърпана баница. Помниш ли? Да. Помниш ли онази идея за интелектуалците? Когато по времето и на фашизма, и на комунизма има определен прослойка, да, богати, интелигентни хора, обикновено са лекари, писатели, те играеха някаква роля. Обществена. Задължително. Общественици. Да. Много смешна дума, общественици. Смешна стана след социализма и комунизма, защото това се девалвира. Стана тапанарска. Тази девалвация на думите, всъщност, може би, трябваше за нея да говорим. Кога лишихме думите, които употребяваме, mm-hmm, от истинския им смисъл. Mm-hmm. Кога до такава степен обезличихме терминологията. Красиви неща. Но ти ако кажеш в момента, ако боравиме с понятия като дълг, ако боравиме чест, достоинство, лоялност, идея, идентичност. Не, не е девалвация. Те вече предизвикват обратна реакция. Спрямо такива думи и хората, които ги употребяват, вече първата реакция е да се настроиш срещу тях. Ти ги приемаш като лъжа. Да. А до такава степен пропагандата превърна красиви думи с красива енергия в нещо, което вече не служи, а думите трябва да ни служат. Те са начина, по който общуваме. Mm-hmm. Интелектуалците. Това е също грозна дума, обществени. Но все пак, не ти ли липсва нещо? Нищо не ми липсва. Ще ти обясня защо. Нищо не ми липсва. Това не е онова общество, в което, затова тръгнах от думите. Думите са имали съдържание. Сега вече имаме една прослойка, която се опитва да се оформи и да ти диктува. 10 филма, които трябва да бъдат гледани, 100 книги, да, които трябва да прочетем. Да. За да не драматизирате. За да не драматизираме. Еди какво си, което трябва. И аз като чуя трябва, заставам на ногти. Трябва според кого? Трябва защо? Добре е да изхвърлим тази дума от речника ни. Един човек се превръща в лидер, в интелектуалец, в общественик, благодарение на думата послание, която също е лишена вече от онова съдържание. Виждаш ли, ние не вярваме на нищо. Ние не вярваме на думите. Да. А пък това, което аз съм се опитала да направя в тия два романа, е да го играя честно този живот. И да го напиша честно. Да, то е много простичко се пише роман, ако си честен. Да. То е трудоемко, може да стане една ниска литература, както примерно ги наричаме ниска, средна, висока. Нали, имаме деление. Това няма никакво значение. Защото в един миг, както ми каза един читател, благодаря на твой роман, аз наистина се затворих и се преборих с алкохола. Знаеш ли, само едно такова нещо оправдава всичките ми усилия. Защото ти всъщност си помогнал на един човек да направи това, за което си го написал и първи, и втори роман. Той е повярвал, че може да се пребори с нещо. Ето, като научиме българина, че той единствен може да събере сили и да се пребори с този дявол, който го души, той ще излезе извън това. Трябва да го напълниш с любов, за да я даде той навън. А ние го мачкаме непрекъснато, всеки дневно.
До един. Пак аз му казвам, не, обичай се. Дори такъв грешен ти пак. Обичай се. Да, да, той трябва да, да харесна нещо в себе си. И ние, понеже сме го принизили до прасето, до къщичката, до екскурзиката в Гърция, да, да се снима там, да се похвали във Фейсбук, а наистина му дадохме малко по-ниско стъпало от това, което той има. Не само на българина, на човека. Може така да си е заложен в българина. Той да си е, да си е ниско стъпалото просто. Той да живее на ниското стъпало. Чакай, бе. Не иска да се катери нагоре. Българина е създал Курдопуловата къща. А... Е? Българина в Сопот е гледал стада, с които са изнасяли кожи и така нататък цяла турска армия. Не говорим за едно време. Не, това, това го носим. Българина е предприемчив. Просто у нас престъпността и корупцията. Поне са празници, няма да, да има да споря с Мария Лалева. Просто е така. Обичам те, няма да споря с тебе. Е, сега, аз поочаквах да се нещо, да се носиме, да се влачиме. Сега, да... Виж как колко подло мога, искам да поступя. Колко по-подло? Има хора, които колко по-подло това до сега. Има хора, които са наградени за международно признати. Нали? Да. Ти не усещаш ли празнота в международното признание? Не. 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 Не се виждаш? Не. Защото? Напротив, радвам се. Защото? Може ли аз да обясня защо? Тя е написала честна книга и честната книга в тази ситуация политическа и световна, тя няма да стигне до голяма международна награда. Както и проемето на соцчестните книги не стигаха до големи международни награди. Това е моето обяснение. Това няма никакво значение. Знам, това беше подлото. За тебе няма, но аз пък те подхозвам. Не, има си... всеки си плува в неговия коридор. И живота не е състезание. Литературата е. Светът е. Напротив, литературата не е състезание. Тя е споделяне. А... Споделяне. Съгласен. Поделяне може. Да. Но... затова... Аз се радвам наистина. И ще ти... Никой, може би, няма да ми повярваш, но когато нещо е успех, то трябва да бъде приветстван. Как е стигнато за там? Дали, да. Е дали е политкоректно, дали е така. Знам за какво говорим в момента и пак с метафори ще говорим. Независимо от всичко, ние имаме добри литератори. Mm-hmm. Ние имаме хора, които умеят да боравят красиво с думите. Въпросът е какво създаваш, какво усещане оставяш читателя, когато затвори книгата. Mm-hmm. Ако ти го оставиш с усещането, че той е един пълен буклук, един точно замръзнал до ракията тричането и хвърлянето на кръста. Това е жилто поветната идея. Не е тук. Ако ти го оставиш до хорото пред Народния театър и му кажеш, това си ти. Mm-hmm. Това нещо, рано или късно, негативно отношение към другия се връща към теб. Mm-hmm. И вече времената са толкова сгъстени, че няма да чакаш дълго това да се случи. Mm-hmm. Докато аз... Говориш за жълтоповетниците, защото това е тяхната теза и теория. Хорото, ракията, да, Ганя... Да, ама... знаеш ли, не е красиво да говориш така за другия. И аз по принцип се ужасявам от назиданието като отношение към, към останалия. И това с двата вагона книги, нали, как не можеш да обясниш да разговаряш с някой, с който те делят два вагона книги. Пък Айнщайн, който е доказал колко умен, е казал, че не можеш да претендираш да си интелигентен, ако не можеш да обясниш нещо на 5-годишно дете. Да. Кой е правя? Е. Тоест книгите и вагоните или другия. Не, тая ти... Паянтова, това Паянтово усещане, нали, по катерени на пиедестала на... Той е Паянтов, това пиедестал на... на превъзходството на елитарността, а рано или късно се срива, защото ти сам си правиш пиедестал и сам се покатераш върху него. Това не е Вазов. Не. Който е тръгнал и другите са го припознали. По-скоро приказка за стълбата. Е,
Сега това вече е съвсем друга тема. Та, за това говорим. И, но аз пак съм спокойна. Ти може би ще изкръщиш в тази ситуация. Но аз самата съм спокойна в този миг. Да. Ти си философ. Тя като учелник от скарите от пещери, не знам дали сте виждали в Атон, има едни хора дали обет за мълчание, ти не си го дава, но те живеят отделено. И явно пишат историята. Някак си пишат на хартия, с перо, прим, не знам. Ти също, надявам се, да си това. Но пък, друга страна, само времето преценява, разбираш ли? Единствено. И само. Двама страшно различни човеци, които и аз съм отървал един човек от алкохолизма и ти си отървал един човек. Ние сме доста полезни хора, ако гледаме на това. Не така? Сега поне по един алкохолик имаме зад гърба си спасен. Но страшно се напрегнах, аз надявам се, че не ми личи, на твоя оптимизъм, човек. Представям си, пак ще дам умиращия, който така. Идва един доктор и казва... Всичко ще ставаме, ще се оправят работите. А те зазляват. Така. Да. И в един момент ти разбираш, че когато става дума за народ, никога не е край на диагнозата. Може утре да наистина да скочи, да изригне, да избухне. Тия важни думи от жълтата преса. Да избухне. Не. Така, така. Но доктор ти казва, няма нужда нищо да правим. Той сам ще стане. Драматизирате много. Той ще се оправи. Той ще се оправи, ясно е. Обаче трябваше да го правим ние за децата ни. За около 30 години не можахме да го правим. 35 не можахме да го правим. И ти казваш, нетърпелив си? Да, ма 50 години смятам, че съм мега търпелив. Не, нетърпелив си в смисъла, че много бързо. А реакцията ти винаги гледаш в блатото, а не в красивата сграда. Защото ти казах. Да. Докато моята гледна точка е друга. Значи това блато, знаеш, като го заравним и го направим, знаеш, каква хубава сграда близнах ще стане. Е, това е тук различен филтър ползвам. Много метафори станаха. Вземе да се объркаме така. Е, нека да... Много ми беше приятен този разговор. Аз съм убеден, че зрителите ще бъдат на твоя страна. На позитивизма, на идеята, че сме добри, свестни и сме велик народ. Не съм казал, че сме велика. Казах, че българин е красив човек. Да, така е. Това е друго. В този смисъл аз искам да те поканя пак да видим какъв е рейтинга и на коя страна са хората, независимо от коя страна са. Да те поканя пак с идеи какво да се прави. То е левия въпрос. Разбираш ли? Търся хора, които да ми обяснят какво да се прави. Не диагностицираме. Значи ясно е. Аз драматизирам, ти кажеш, покойникът е красив. Шегувам се. Да. Аз казвам, той ще умре, тъй като той е красив. Добре, и двете са верни. И двете са верни. Но трябва да дойде доктора, един от нас, ти си по продаваната, без никаква ирония, който да каже, абе, знаете ли, хубаво е да направим това, да направим кочината, да сгубиме. Не с глобка. Така казвам. Как чупихме и думата с глобка. Значи просто веднага станах неспокойна. Да. Ти си този човек. Ти си писателя. За мен ти си еквивалент на умния писач. Истински честния. Дори бе да съм течел. Само с тия парченца от Фейсбук, които те познавам. И с влиянието, което си върху хората. Е, изключително труден въпрос и подъл. Мария Лалева, какво да се прави? Казваш... покрай нова година, след празниците, може би ще пуснем, не съм сигурен кога, нали? Но трябва да му кажеш на човечето, на народа или на човека, може би две посоки са това. Какво да се прави? Левия въпрос. Ние имаме жестока нужда от... Освен от диагноза, защото приемам, че аз мога да дефинирам диагноза, ти може да дефинираш успешното бъдеще, ако се излекуваме, но как да се излекуваме? Какво да се прави? Това не е към мене. Да. Знам. Много подло беше. Подло, да. Много отговорно, натоварно. Така. Не, аз мога много бързо да избягам. И така е да отговоря с едно толкова приятно звучащо клише, да. Че нали, ти да се ядосаш, обаче да съгласиш с мен, защото... Аз съм домакин. Да. Ти си гост. Не, смисъл, че може да манипулативно да избягам. Да. Не знам какво да се прави. Ето това е. Честно ти го казвам. Най-накрая един честен човек. Не знам какво да се направи. Аз път ти мога благодаря за това. Една част от пъзела да кажа и пак ще се усъмна. Да. Значи способността да се съмняваш е
някакъв белег на елементарен интелект. Иначе тапанара винаги е много категоричен. Да, това да се направи, това да се направи. Така, както и знаещия човек. Но и знаещия човек също се поколебаеше премери три пъти. Да. Честно, в момента не знам. Искам... Аз тук настръхнах, защото говоря с всеки хора и никой не казва не знам. Искам да разбера, защото това е последва, нали? Не знам, искам да разбера. Всеки има клише, опаковка, аспирин, вика, то ще мине с аспирин, нали, такова. Всеки вика позитивно. Абе, сега живи и здрави да сме, това същото, което Балан, академик Балан, пък е казал, че не е достатъчно, нали, да пази Бог, нали, да не сме неблагодарни за това. Благодаря ти за честното не знам. Аз също не знам. Правя това, което мога да правя. Драматизирам и понеже приемам, че моята драматизация не е достатъчно добра, ползвам чужди картинки, като Леонардо Ди Каприо и този. И смятай ви, че и ти драматизираш, защото ти разказваш с едно спокойно лице, ведро, като разказвач, разказваш живота в скалите. И аз се разбирам великата ти... Да, великата ти метафора. Сега пишеш трета книга, нали така? Да. Написана ли? Как се казва? Не. Не. Попитай, кажи ми. Не, не знам, има работно заглавие, което няма да бъде. Винаги заглавието се ражда след финала при мен. Да. С изключение на Живот скалите. Живот скалите си дойде с името. Надявам се, че разговора, въпреки че беше разпърчетосен малко, това беше много красив, ти е харесал. Защо обаче не съм ви ближна? Защо не си ми ближна? Защото това е заглавието на едно стихотворение, което директно се обръщам към лицемерите. Е, не мога да съм им ближна. И просто... Имаш ли литературни награди? Не. Много се радвам. Нито съм член на Съюз на нищо. Да. Мария... Седа кротко и си пише. Мария Лалева е типичният пример как трябва да изглежда писателя, писателката. Аз се извинявам, че така наистина бях... внимателно провокативен. Не бях чел толкова нещо. Не, може и да си по-лош. Ма не съм аз какъв лош. Аз съм толкова смирен човек. Просто ще правя това, което и Мария прави с нейния стил. Ние с тебе трябва да драматизираме. Ние трябва да казваме, човек ще умре. Внимавайте, дайте да го лекуваме. Извикайте специалисти. Чуждите специалисти лъжат. Дайте създаваме наши. Дайте да... Ако трябва на врачки... Нали, човек опитва всичко когато. Да. Всичко. И Томас Бернхард е казал, всеки има свой път и всеки път е правилен. Нали? Всеки отговор е правилен. Това наскоро спорихме с един на доста така напреднал в теологията човек. И той казва, разбираш ли, не знам си кой там велик автор, през кой си век достига до един извод. А аз, казва, някакси не приемайки това, стигнах. Ама това са тежките логични въпроси. И сега, ето, представя ми двете тези. Кой отговор е правилен? Вика ми, двата отговора са правилни. И той тогава обяви за гений. Викам, не. Един въпрос има около 10 правилни отговора. Така че какво ще правим? Аз не знам. Да. Това е също чудесно. Но трябва нещо да се направи. Но то ще се случи. То ще се случи. То ще се случи и аз, според мен, започва да се случва нещо. Някъде под повърхността, когато изтича тая черна вода, долния пласт под черната вода вече е по-светла. Тя е въплъщение на мистичната вяра на българина, че нещата се оправят, че след мръсните води идва чистата вода, да. Измива нещата, че да. Бог съществува, Бог ще отмъсти, Бог ще раздаде. Не. Не? Не стигаме до Бог. Не, защо? Ние понеже имаме изключително крива представа за Бог. Човек ще го направи. Човек? Ние. Ние. Не изглежда много, като ние да имаме хъс, желание. Ние не знаем, че сме в катастрофа. Напротив. Ние сме в шока на катастрофата. Не, напротив, знаем. Ние за това гледаме много да не мърдаме. Така ли? Да не ни стече кръвта. Малко са хората, с които може да си говориш с метафори, дори да бутънеш в по-глупавите метафори на водещия. Благодаря ти, ти си един от тях. Благодаря ти за този разговор. Ще ти кажа специално рейтинга и бих искал, като нещо ти си иска да изокаш ти, да дойдеш тук при мен. Защото имаш час, разбираш. Имаш ще идвам да плъквам, ако нещо да. Се случва. Трябва да се вика. Това е от Чудомир, ако щеш, пусни си гласа, нали? Поне така. И да се потопорчи наш Пройчо, нали? Как ги обебеш. И той тръгва доволен от себе си, че си пусна гласа, нали? Не е свършил никаква работа, обаче поне се е изокал, нали? Благодаря ти още един път. За мен беше чест. И
Тя е права. Ситуацията, хората, времената раждат онова, което трябва за самата история, за да се променя. Просто в журналистите са виновни за всичко, според мен, защото не те показват достатъчно, не показват истината достатъчно, не показват хората, които имат някаква идея, дори не показват хората, които не знаят. Журналистът никога няма да се ще те мъчи и ще поискат повече отговор от това не знам. А това не знам беше честно. И най-важното за журналиста е да получи честен отговор. Благодаря ти. Аз благодаря. Бъди здрава и между другото успех. Смятам, че три книги е много добра продуктивност. Такава. Бавничко пише. Да. Бавничко пише, смисъл не мога така всяка година да... Има едно нещо много обидно, което съм казал за литературата, че ние в България, особено 90-те беше, създаваше менструална литература. Всеки месец някой издава. Мъж или жена няма значение това вече. И мъже може да менструира, извинявам много, ама не ги знаеш тия неща. Докара. Да. Да. В този смисъл имаше една малко менструална литература. Всеки месец вадиш стихосбирка, виж, което е пълен абсурд. Някой ден трябва да извика Мария Лалева точно по тази тема. Новото нормално. Може да ми запазиш добре. Така едно парченце от тази твоята торта. Да ми разкажеш ти новото нормално, как го виждаш. Тревожиш ме. И ти мене ме разтревожиш това позитивизъм. Благодаря ти още един път.